Хайде да направим едни палачинки. Ще ни трябват яйца, прясно мляко, захар, брашно и сол. Разбира се, купа и тиган. В купата чукваме 3 яйца. Слагаме една лъжичка захар и бъркаме. Една чашка вода. И една чаша брашно, като постепенно добавям, за да не стане на бучки. Това е моята смес, която стана. Почистваме се задължително. Добавяме малко сол и прясното мляко. Отново бъркаме и започваме с палачинките. Намазвам си котлона с мазнина, в случая масло. И започваме с първата палачинка, която стана доста дебела, но при мен винаги първите палачинки, особено първата, винаги не се получава. Не знам при вас как е, пишете ми в коментари. За първи път обърнах по този начин палачинката. Както казах, започваме с първата палачинка, следва втора, трета и така нататък. Тук пускам на по-забързано. Горе-долу след всяка втора, трета палачинка слагам отново мазнина. Доста бързо ставаха палачинките и повечето са леко изгоряли, но пък не се усещаше изгорялото, бяха супер вкусни. Мисля, че сместа ми стана супер, не знам вие кажете. По едно време вече умалях, исках по-бързо да свършват и това е последната палачинка, която правим. Бройката беше 10-12, като това са моите палачинки. Пишете дали ви харесват и ако е така, харесайте и ме последвайте. Чао!